малка смяна имаме на колегите. Здравейте, да се представите за зрителите. Здравейте, Николай Николов се казвам. От тази година съм в националния отбор като треньор, дългогодишен състезател по сумо, двукратен европейски шампион по сумо и множество медали. Радостен съм, че тази година европейското е тук в Пловдив. Може да сме домакини и всеки раз докосвам този атрактивен спорт. В момента наблюдаваме финал между двама поляци. Полша последните години има доста така добре организирана школа по сумо. Не случайно преди две години европейството беше в Полша. Имат сумо от детските градини, начално училище до университет. Държавата им помага много, с което много дръпнаха напред. И виждате, че не случайно финала на 8-5 е от двама поляци, които до преди години нямаха такива големи успехи. Сега малко почивка и продължаваме с жени, нали? Да. Една категория жени, една категория мъже. Така е организацията на състезанието. Говорихме с Христо, че аз специално съм много приятно изненадан от големия брой участници, около 300 участника от цяла Европа, от Русия, от руските държави. Много силно европейско първенство се получава. И за сега имаме един златен медал и един бронзов медал, което как го определяте като вас? Харесва ли е това представяне? Сумото е такъв спорт, че всеки може да загуби от всеки. Виждате, че спортът е много динамичен, но нещата се случват много бързо. И понякога, когато човек не е достатъчно концентриран, може да загуби от по-слаб противник. Буквално за една-две секунди. Буквално за една-две секунди се губи среща. Част от секундата, разсеяност или несредоточеност и се губят медалите. Тази категория при жените имаме ли български представителки? Имаме, да. Две са българските участнички. От град Перник. Работи се там добре с... Има добър отбор по джудо, самбо. Има добро представяне сумо тази година. Пътуват всеки ден до София, където се провежда тренировките на националния отбор. И се готвим така доста целенасочено, специално за сумо. Момичетата са млади, перспективни, имат много желание и хъс. Да видим какво ще се случи. Много ли време отнема според теб една джуджиска или буркиня или самбиска да започне да участва на такива големи форуми като европейско първенство по сумо? Ами всеки спорт, макар и да казваме, че всичко е един вид борба, единоборство, трябва да се тренират целенасочено. Идват в залата да тренират само сумо, защото понякога се объркват спортовете и ако на един спорт са позволени някои проблеми, в другия са забранени, а тук на европейско ниво, на високо ниво, нещата вече не са така прости и не може само с борба или джудо или самбо да взимат медали от големи първенства. А той Христо Предвак обясни на зрителите за това, че този е надлъгване. Да, голяма хитрина, голяма бързина. Хитрина, точно. Тук не е толкова голямо значение силата, колкото бързината на реакцията на дадения човек. И това казвам, че е специфично, защото в сумото трябва да има голяма бързина на реакцията. Е първата българска участничка, между
не. Грешка. Това е Полякиня. Полякините също са много добри. Казах, както казах, има един град Кротошин в Полша. Там се развива само сумо, специално сумо и, както казах, още от детската градина има групи, които се занимават с сумо, което, нали, е много добре за спорта и затова имат и успехи. Много малко държави, нали, се започва от толкова малка детска възраст да тренира. И вече на тази възраст, така до 21 години, излизат едни доста добре подготвени, да не кажа перфектно подготвени състезатели. Основата им е много добра. Политиката на държавата, на Министерството на спорта, наистина много им помагат. Срещата тук за мен е, може би, хикс равна и ще трябва да се преиграе. И както става в момента. Защото и двете състезателки докоснаха едно време до Киото, което е чисто преиграване. Нека видим как ще завърши повторното. Представителите на Украина и Русия. Типични борцови нации. Нека да видим как ще завърши тази среща. Нетипично за двете, тръгнаха без старт. Търсят кола, борба от колан. Продължителността на срещата е 3 минути, има секундант, който измерва. Ако продължи повече от 3 минути, се върши с начална позиция и се стартира отново срещата. Рядко се случва това, но сме виждали такива срещи, ето сега както са. Захванати, трудно се надвиват. На друга не става много трудно, защото са почти еднакви захвати. Едната ръка отвътре, едната отвън. Тук рускината не издържа. Краката не издържаха и загуби среща. Отново представителка на Полша. И Русия. Руснаците, както всички добре знаем, са имат голяма база в борбата. Самото са в много години. Държи се много на дисциплината. Тренират единствено и само сумо. И имат доста успехи. Нека да видим тук как ще завърши тази среща. Рускината е доста пренавита. Нека видим това дали ще ѝ помогне или ще изиграе още сега.
това, което прави полякината, е абсолютно забранено в сумото. Сумото е уважителен спорт. Победителят се покланя пред поведения. Знак на уважение, че без него той е нищо. И такива приеми излизане от Дохиото, без да се свърши от церемонията, са крайно неприятни. Случва се и горене на състезатели, когато няма уважение към другия или победителя изрази явно победата си по някакъв начин, радост или някакъв жест, често се случва да се покаже, такива състезатели биват дисквалифицирани. Тъкмо заради това, защото сумото е спорт от хиляди години. Знаят, че японците винаги се покланят почти след всяко по-значимо събитие и се отдават уважение, така че тук това е много важно и е останало от тях. Много предпочитат борба от колан. Тази среща за украинката, въпреки че не беше чиста победа, мисля, че можеше да се яде и Хикс, но съдията явно решил, че да. Полякината удари първо земята на Хиото. Това, което видяхте от представката на Полша, е типично за сумото. Старта се започва с удар от главата, за да може да се изправи противника. След това се хваща колана с опит да се вземе общия център на тежеста и да се изпълни дадена техника или вдигане навън. Представката на Полша тук не се възползва както трябваше от тази ситуация и загуби. Сигът се издръгниха и тя загуби. Да видим какъв ще е финал в тази категория. Той е спорт с голяма концентрация, затова всички тези поклони наистина трябва да си на 100%, да не кажем 100%, на 1000%. Се съсредоточен, защото всичко свършва толкова бързо. А наистина един състезател се готви цяла година за едно състезание и може да загуби за 2 секунди. Така че трябва да е на 1000% готов за срещата. Борбата от колан.
се разкина тога. Навакса, но мисля, че опенката тук ще вземе, защото взе колана. Нека видим какво ще се случи. Всички са много здрави и двете състезателки. Видим тук дали пък ще преминат 3-минутното време. Силите са много изравнени тук. Ще видим как ще процедират и двете. Никой не иска да губи позиция. В момента разкината вече е в по-добра позиция от украинката. Победи. Много представители на Русия отидоха в Япония професионалното сумо. Те допълнително подпомагат развитието на сумо в Русия. Там нивото е също много високо. Малко игра на нерви. Типичното хващане и избутване навън. Успелята не беше добре подготвен за тази среща. Беше тотално изнесен. Среща за бронзов медал. Тук има хвърляне. Изпусна украинката за плата и се озова на земята.
Може ли да обясниш какво прави тази рускината в момента? Някакви нейни ритуали ли има или... Ами, подготвя се за срещи, според мен, се представява да се хлъзне. Се опитва да се избърше ходилото. Евентуално, ако се изпотява повече от притеснение. Реално най-интересната среща можем да очакваме в неделя, когато са мъжете, нали? При мъжете и жените, да. Тогава са най-интересните срещи, понеже зрители са единствено и само сумисти. Тренират единствено и само сумо. И тук може да видим, както казах, представилите и това. Други спорти, джудо, борба. Вече при мъжете. Жените нещата са други. Опита се да хвърли рускинята, но падна първа и загуби срещата. Доста опасно хвърляне. Надявам се рускинята да е добре. С тази среща приключихме жените и сега очакваме следващата категория при мъжите. Да, мисля, че това е 90 кг. А да кажеш, как са категориите в сумото? При мъжете са 70 кг, 77, най-ниската е 70 кг. Там нататък са 77, 85, 92, 100. 115 и плюс 115. До няколко години категориите бяха само 3. До 85, до 115 и плюс тежка на 115. Това е било доскоро. Ами, може би до 4-5 години бяха така. Но с цел актуализирането на сумото, повече участници, много желаещи. Виждате, че това бяха големи. Големи разлики от 85 чак на 115, хората, които тежат в средни категории, не можеха да вземат участие, имаха желание, налагаше се голямо сваляне на килограми или качване. Но Европейската федерация направи това добро на всички, естествено и за себе си. Пусна тези категории, които са междинни и вече има и за много леки, 70 кг. Така че всеки има шанс да се класира, да тренира. Залет се го напълниха с желаещи. Аз лично съм свалял от 94 5 кг за 85, което е доста неприятно. Откакто има тези категории, ми е доста по-комфортно. Не се налага такова сваляне. А как дарък в сумото? Същия ден ли, когато или предния ден? Предишния ден. Предишния ден. В много от тегловите спорти, където има категории, се прави това нещо. С цел установяване на състезателите, до някъде това е грешка, понеже се много хора свалят килограми. Следващия ден, зависимо от възстановяването, някой може да възстанови много килограми. Някой да се остане същия, идват различия в категориите пак. Може би това нещо ще изчисти на времето, но за сега е така. Те, в последно време има и нова методика, ти знаеш с който се обезвъдня организма във вани, където са с солни вани. Да. По всякакъв начин на кантара да можеш да свалиш максимално количество килограми. Така е, затова казвам, че тази тенденция може би с време ще изчезне, понеже всеки вижда, че това не е нормално. Състезателите се изхабяват много, получават се. Да, то не е здравословно полезно. Разбира се, такива резки качвания за 24 часа качват по 10 кг, после свалят. Сърцето се умаря. Да видим българските състезатели. България.
вижте как ударят се под раз ръката и загуби. Много от другите спортове това нещо е победено. Тук виждате как подпря. Унесе се в дърпането и бутането и подкрас ръка. Както вече и казахме, докосване на различна част от тялото, различна от стъпалата, това е загуба, да, за състезател. Всъщност ти си абсолютно прав. Той се унесе да се прави техниката и всичко. И... Точно така. У нас човека и забравя, че това е сумо с правила. Точно така. Забелязах, че и нашия добре го дръпне и това е в един момент. Виждаме представителите на Румъния, които тази година правят дебют. Сумото. И има също хора от Турция, които наблюдават и от Гърция. До година са заявили участие, искат да участват на европейското вече. И те до сега се дърпаха малко, но вижда, че е интересен спорт, активен. Румънците тази година са дебютанти, но виждам, че добре се справят. Това ще е също представите, като се нямат такъв опит. И както казах, гласуването всеки може да загуби от всеки, така че... Никой не е за подценяване и никой не трябва да се подценява. Наш представител, много здрав физически, ако видим дали... Загуби. Опитен унгарец, участва от доста малка възраст състезание. Физически изглежда много по-слаб. Както казах тук, бързината и опита са много важни. Друг представител на Бавария. Днес се нашия в бутането и беше наказан. Заставаха му краката и беше победен. Много е важно краката и тялото се движат в една линия. Защото в противния случай се получава едно увисване на трупа и с удар отгоре противника бъде повален на земята. Нека да видим тук дали унгарец ще може да се справи с
представител на Русия. Доста по-висок е Руснака. Ще бъде преимущество, ако успее да направи захват на колана и да го вдигне. Но ако унгарът се влезна под него, Руснака ще бъде избутен. Нека да видим. Какво ще се случи тук? Тръгнал гараца ниско. Не беше ловен от Руснака. В момента... Както казах, Руснака направи захват на плана и го дигне. Не трябваше унгарец да дава захват на план. Но... Нямаше едно какво да направи, понеже... Снака с другите крайници направи захват и вдигна. Зад ръце се опитва да се повдигне противника и в повечето случаи се успява. Кажете отново нашия представител, колко здрав физически. Да успее тук да го надвие представител от Румъния. Това са репешажни срещи. Много бавно тренираше без никакъв старт. Прекалено спокоен. Румънец е тук, направи хвърляне и падна първи, колкото ефектно да изглеждаше. Той загуби срещата. Представихте на Украина, съдийката на Украина се обърка. Падна се на главата. Румънеца. Първи. Ето тук се видя. Може от друг ъгъл да го видим. Да, може би ще е по-добре. Подпрява нашия обаче с ръката, при това сега се върваме. Подпря са този с ръката и сгуби срещите. Типичен представител от борбата, класическия стил беше румънеца. Направи хвърляне, което в 95 случаите ще загуби срещите. Но тук я спечели, защото нашия се опря. С ръка.
още за бронзовия медал. Между Унгария и Полша. Унгарецът е по-опитният състезател. Двамата. Виждам, че мисля на поляка е разбит на предишната среща. Преди малко искаше лекарска намеса. Не видим това дали ще го разконцентрира допълнително. Или ще успее да се събере. Бързо захват направи Унгарецът. Мисля, ще се вземе среща от тук. Нека да проследим. Сумното, както виждате, всички е много непредвидим спорт и трудно може да се прогнозира, но все пак. Въпрешажам също е това. Искаме палци на българина. Отново тръгна да прави хвърляне румънеца и падна. Първи. Подходен съм, може би, тук. Виждате, че... Доста често представителите от другите стилове борба, джудо, пробват техники, коронни техники, но тук не се получават, понеже, както казах, е доста специфично. Особено всякакви видове, суплиси и по-суплиси, почти винаги човек, който хвърля, се докосва първи и губи срещите. Въпреки че изглежда много ефективно и ефектно, Явна загуба. Затова лига се казва, че не се върви назад. Както всеки спорт, сумото си има собствени правила, които всеки, който иска да стане добър сумист, трябва да тренира по тези правила и да ги спазва. Точно така. И самия му тренировачен процес да минава по тези правила, нали? Точно така. Той ако тренира джудо или борба, реално няма да е готов за високите нива на сумото. Така е. Както е това е европейско първенство, виждаш тук са всички нации много силни. Това е финал. Мисля, че имаше престъпване на единия. Едната първа и после падане на другата. Съобщите се бяха. Ще има събиране с съдийския състав. Както виждате, от всяка страна до Хиото има по един съдия, който вижда и ако евентуално е, ето тук това престъпване може би. Да. Момчето с черния клин трябва да бъде наказано. Но съдиите не виждат тези повторения, така е по правилника на сумите, вземат решение на базата на това, което са видели. Другите съдии са видяли и поправиха главния съдия.
32 white category. First place Черепов Кирил. Second place Господаренко Алексей. Third place Shiragi Eric and Dine Vasil. And before 75 kilograms under 21 women, we need to have 2 minutes technical break.